Уважаеми зрители, току-що видяхте песента "Нощи горещи", на автори на която са следващите наши гости Кейси, Пацо и Лолита. Добро утро, Лолита я няма. Добро утро на вас. Добро утро. И така, радвам се, че си на гости. Кога се случи това парче? Какво? Кога се случи парчето? Ти помниш ли? Аз малко забравих кога. Да, я знам, аз като малък много свирих на цигулка и... Чакай, правя парче, Добре, и... Парчето се роди в Слънчев бряг. Лятото бяхме на Моренци. След двете... Ти ли го роди или... Ами не, то... Страшно много благодаря на всички продуценти в България, живи и здрави да сте днешните продуценти в България. Преценяват, че човека има пари общо взето. Да. Това е. Няма да се преценявате, ако пеете фалшиво. Има си програми, които правят фалшивото пеене. Те нямат си надея техниката колко е напреднала. Може да звучите дори като баба Микина, когато си взема душ, нали, няма проблем. Тя какво прави? Живе още жената, живе е здрава. Баба Микина, ако ме гледа в момента, баба да си живе е здрава. Тя в Павликен или... Искам да се извиня за пътите. Искам да се извиня за пътите, когато съм ти бъркал в портфела и съм ти взел парите. Обещавам някой ден ще ти ги върна, когато стана... Те са били за клиповете, така че... Всичко е инвестирано в музика. Да. Добре. Мисля, че няма да излезе да му дадем думата на човека. Иначе преди аз съм казал и друг път, бях куфражист, ковах пирони, чупил съм с пръстите страшно много пъти, падали са ми ногти, не е приятно, но уважавам страшно много хората, които правят това нещо. Тая професия просто не е за мен. Срамна работа. Няма абсолютно и кенефи да се чесат, не е срамна работа. Просто не е за мен. Ето, може видите, пръстите са ми на буквата Г станали учу, където съм. Просто не можах да учвам пироните. Смятам, че музиката е по-добре. А ти с какво се занимавал или се занимаваш извън музиката? Или те са много неща? Бях студент в Свищов. Да. Това, признавам се, много ми хареса. Един много тежък махмурук, уважаеми слушатели и зрители. Много ми хареса и на мен, и надявам се на нашите зрители. Успех! Благодарим страшно. Кейс, Пацо, Лолита е няма, за съжаление. Лек ден ви желаем.